Милан, тук имаш по една шежда най-хубия град на света. Морето няма да... Мисля, София не съм умрял без море, обаче планинката да седи в нещо възвишение. Чистичък въздух и вие така. Да погледнеш, ще кажеш града от високо. Разбира се, един имаш така да погледнеш да видиш нещо, да нищо да видиш, всичко е равно като си. Аз му казвам и той сега знае кое съм в качество. Тук задача генци на моста. Това ще спазваме поведение. А, хубавото се вижда.
положение, каква е температурата навън? Забелязах, че има замръзнени локви, викам, че трябва да е по-студено от нула. Том чак локвите са замръзнени. Александър. Алекс не казваха ли Алекс? Не се чухме. Мартин чух някакво. Мартин мисля, че е големия. Uh-huh. Той не бе си един. 9 години. Какво ви се потърва? Е, това Миленки, какво означава? Нищо, просто много рядко.